събота след обед по БНТ 2 вие гледате предаването зад кулисите. Но днес няма да си говорим за опера, а за танц, и то не какъв да е, а авторски и съвременен. Проектът Балет без граници събира трима световни хореографи с български произход. Това са Владимир Ангелов, Кристиян Бакалов и Калоян Бояджиев. Двама от тях днес са мои гости. Здравейте и добре дошли. Съмнявам се, че за хората, които се интересуват от танци, имате нужда от някакво много специално представяне, но все пак да кажем, Владимир Ангелов е български хореограф с много успешна реализация в Съединените щати, а Кристиян Бакалов твори във Франция и Белгия. При тази световна известност, която сте постигнали, защо се съгласихте да дойдете да работите с трупата в Стара Загора? Първо, защото познавам Силвия Томова. Силвия е човек от световна класа, танцор от световна класа, но също директор и визионер на трупа от световна класа. Тя много добре разбира как стават нещата, как мислят творците, по какъв начин, как да ги обгрижи, какво да им предостави, за да могат те да развият пълния си потенциал като хореографи. Аз живея в Съединените щати от 32 години. И начин на работа в Съединените щати и начин на работа в България е доста различен. Особено след такъв дълъг период от време, разликите са по-драстични. Единственият начин, единствената причина да бъда тук е да се доверя на артист и организатор и ръководител с невероятен талант, като Силвия Томова, която ме убеди, че ако правим проект в България, ще бъде направен добре. Как се съгласихте проекта ви да е общ? За мен е голямо удоволствие да бъда в същата програма с Кристиян и с Калоян. Идеята е, че ние имаме три различни визии за танц, но концепцията за танц е една. Това е балет без граници. Географски, естетически и философски. Мисля, че има един момент, в който е добре да се върнем тук и е добре да го направим заедно. Добре е, както Владо каза, да споделиме това пространство. И колкото повече сме, толкова по-силни сме и толкова може да отстояваме нашето виждане на начина, по който виждаме танца в този момент. Кога разбрахте, че искате да се еманципирате от класиката и да работите в полето на съвременните танцови техники? Стана доста интуитивно, още от самото начало винаги съм се интересувал не само от класическия танц. Мисля, че Илиян Дрангажов, който беше мой учител и учител на много други, също и на Калоян, Илиян ни научи да обичаме танца. Не ни научи да обичаме класическия танц или съвременния. Той тогава в България нямаше много нито съвременен, нито модерен. Но просто научи. Ние го обичахме вече танца, но той ни потвърди в тая идея, че няма значение каква е формата. Важното е ние да намерим себе си в нея и да сме истински в нея. Така че аз го открих съвременния танц в крачка с заминаването ми във Франция. И колкото бях градил 8 години, изведнъж трябваше да хвана чука и да разграждам всичко, защото трябваше от извисяването към небесата трябваше да се почна да се въргалям по пода, но това пък ми беше много интересно. И за мен танца винаги е бил едно изкуство, което адресира актуалността, което трябва да докосне битието на сега и вечността на сега. Танца се създава и унищожава сам по себе си във всеки един изминат момент и затова танца по природа е съвременен. Танца е сега. Ние танцуваме в момента, ние не танцуваме вчера. Заговорихме за избора между класиката и съвременния танц и тук е мястото да направим реверанс към здравата балетна основа, без която нито един артист не би могъл да има успешна реализация. Избрахме да ви покажем отказ от работата на прима балерината Снежана Дескова с Ромина Славова по спектакъла Шопениана. Този избор съвсем не е случайен, защото постановката получи новоучредената награда Импулс в категорията балетен спектакъл. Хайде днес да направим малко прелюда, да видим как ще тръгнат нещата. Ти си загрята, нали? Всичко е наред. Ами, да започнем.
Още малко наклон на тая част. Още малко наклон. Така. Хубаво пор дебра. Меки ръце хубави. Още малко. Меко гръб, хубав. Много е важно. Мекти преходите. Раз, палец, полупалец, пета напред. Още малко гъмбрето. Сега по-добре го направи. И още главата. По-назад ръцете да не са в страни. Отваряй надолу. Сега внимавай. Хубаво наклон на тялото преди фаито. Още на чупка в кръста. Ръка, поглеждай ръката. И наклон напред на тялото още. Второто трябва да го задържиш. Първото е преходно, пике. Второто така. Удължавай ръцете колкото е възможно. Стой горе. Ето това, второто беше чудесно. Отпусни лакти, когато отиват ръцете в страни. Още малко издигни ръцете, малко над рамене, така. Хубаво пор дебра, назад и в страни. Удължи още малко напред наклона. Да духнеш нататък някъде. Да, добре. Всъщност на мен най-сложни са ми самите преходи, защото когато е толкова бавна музиката и се изисква хубаво... Много владеене на стъпала. Най-вече, да. И това... Най-вече стъпала. Тая вариация е построена цялото на меки стъпала. Меки преходи на...
От палец, полупалец, обърнато стъпало, минаваш нататък, без И да се преминаваш, усеща така. да. Краката не трябва да се усеща при тях нищо от това, което правиш. Просто да преминава, да преливат Една и ламберна нито стъпването на палец, нито преходите на плиета трябва да се усещат. Но е направено гениално. Тъй, че търсим това, което преди 120 години са го търсили и ние сега го търсим също. Трябва да стигнем до него. Благодаря ви много. И аз благодаря. Благодаря ви. Много красиво изпълнение можеш да направиш и трябва да се стараеш. Кога разбрахте, че вие може да се изразявате добре не като танцувате вие самите, а като карате други хора да танцуват вашите мисли? Не знам, просто може би имал съм си винаги така идеи вече, които съм си разработвал в главата, може би за самия мен. И когато ми се възможността дойде да го пробвам с другия, ми хареса. Просто ми хареса да оформям една материя, такава как една жива материя, да мога да я оформя по начина, по който аз искам. Професията на хореограф е много деликатна, защото ние определяме какво движението ще изрази. И всеки хореограф има собствена визия какво движението означава за този хореограф. Така че всеки хореограф определя сам по себе си и комуникира какво движението означава за този хореограф и какъв танц трябва да бъде. Какъв танца ще бъде и какво танца не е. И в този смисъл ние също работим и с танцорите, които трябва да възприемат тази философия. Понеже много ми харесва това, което казвате, взимам повод от него и веднага ви питам, а за вас какво трябва да е и какво не трябва да е танца? Аз мисля, че всичко може да е танц. Не намирам, че нещо не трябва да е танц. Танца може да бъде в мислите, в концепциите, в идеите. Може да е танц на идеите, може да е танц на светлините, дори извън тялото за мен е интересно, когато има танц. Не знам кое не може да бъде танц. Просто, може би, омразата не може. Не би трябвало да бъде танц. Но танц на омразата, да кажем, не мисля, че би ми харесало да видя или да направя. Как всеки един от вас определя своя хореографски почерк и какво е естетическото ви кредо? Моята концепция за тази творба, новата творба, е безмълвен крясък. Или безмълвен вик. Безмълвен вик. Какафония е безмълвен вик. И мисля, че това е творбата. С 2 думи. 60 минути в 2 думи. Може би не е, но това е моята концепция. В много случаи творбите не са разбрани правилно, или ние не го комуникираме правилно, или нещо става, някаква грешка. И най-прекрасното е, когато ние, като хореографи и артисти, и публиката се свържем. Аз мисля, че успях да си намеря един мой собствен език, който е някакво съчетание между танца, между визуалното, между театъра. И наистина това е най-щастливото, което ми се е случило като творец, е да мога да кажа, аз този език съм си го написал сам. Иначе за кредото, аз мисля, че за мен танца и движението е форма на съпротива. Танца все още оставя едно огнище на съпротива и ни напомня, че ние сме хора от плът и кръв, че чувстваме, че тези чувства могат да се комуникират, могат да минават граници на езика, на културата, на традициите и могат да ни напомнят, че ние сме всички едно, всички тези 7 милиарда същества, които святкаме като малки лампички, ние сме всички едно и също. И танца е начинът, по който да ни напомня от време на време, да ни събужда и да ни казва, ей хора, не се убивайте един друг, не се наранявайте, не се потискайте, защото като потискаш другия, ти потискаш себе си. Като убиваш други, убиваш себе си. И танца ни го бие към банката и ни казва, заедно сме. Това. Трябва ли да идва публиката подготвена за вашия спектакъл по някакъв начин или не, нямате такова изискване? И да, и не. Естетиката на танца се променя през вековете и десетилетията дори. Ако класическия балет има едно либрето и приказка, която публиката знае предварително и публиката с удоволствие наблюдава,
без да участва в промяната на либретото, без да участва в промяната на историята, знаейки предварително всеки елемент, това е един начин да се види танца. Съвременната публика иска да бъде по-активна, тя иска да участва в процеса. Тоест, съвременният зрител или повече от съвременните зрители, които консумират съвременно изкуство, искат да участват със собственото си въображение, и когато виждат танца, да си представят какво това би могло или какво би изразявало или какво те виждат в нещо. Ще отговоря с една история на това въпрос. Така преди години отидох да поставям една хореография и докато поставях в един театър, така горе-долу като Старозагорския театър, но не тук. И се разчу по време на процеса, че страхотно минаваше, танцорите много доволни. Директора ме дочул това и ме покани ме да говорим за следваща продукция, за нещо по-мащабно, по-голямо. И пиеме кафе пред самия театър и по едно време викам, добре, да кажи ми сега, как е твой оркестър, нали? Защото той ми казва, искаме да покажем нещо по-мащабно, но нямаме пари. Така тук в България това винаги няма много средства. Викам, добре, айде, средствата ще ги оставим. Как ти оркестър? И той, оркестър, най-добрия. А как ти е хора? Хора, страхотно. Към публиката. И той, публиката, понеже сме станали там, имаше едни фонтани. И тук дойдат до фонтаните, и не влизат вътре в театър. Аз викам, ще ти направя един спектакъл, който почва на фонтаните, ама свършва на сцената. И ще ги вкараме. Много добра идея. Не стана тая идея последствие, за жалост, но аз мисля, че това е наша отговорност да накараме така, че хората да се заинтересуват за това, което правим. Нали? Не трябва да очакваме, че хората сами ще се научат какво е съвременен танц, какво е съвременно изкуство. То е ясно, че от тази гледна точка имаме някаква отговорност за това как ние да поднесем така нещата, че хората, публиката лека по лека да започне да открива смисъл и в нашия начин на как виждаме ние сцената, тялото и движението на нея. Най-добрата публика е публиката, която идва в театъра без никакви очаквания и без никакви изисквания. Защото тогава публиката идва с едно свободно мислене и започва да си поставя въпроси. Какво е това, което виждам? Харесва ли? Не ми харесва? Как се свързвам с това, което виждам? Понеже новата премиера включва работата на още един хореограф, който за съжаление в момента не е с нас, сега ще включим Калоян Бояджиев дистанционно в нашия разговор със следващия репортаж. Като хореограф никога не съм присъствал на българска сцена. Когато Силвия ми каза преди 2 години, че много би желала да има някои от моите произведения, аз много се зарадвах, понеже, както вече споменах, от много дълго време съм си мечтал някои от моите балети да бъдат изиграни на българска сцена, независимо къде. Аз мисля, че във всеки един от нас си личи през какво сме минали като артисти, балетисти. Моя изказ е повече школата на Иржи Килиан, която са плавни преходи, с много дуетни моменти, с сложни поддръжки, които не се забелязва кога започва, кога завършва. Повече, ако мога да кажа, NDT стил. Например, аз винаги казвам, че колкото повече творби един танцор изиграе или колкото повече се поставя върху него, толкова той се обогатява като артист. Много пъти съм си говорил с мои колеги, те казват, модерният танц в България не се харесва и аз не съм съгласен. Модерният танц в България се нуждае от едно постепенно, но постоянно обучаване на българската публика. Понеже аз си спомням нашата публика в Осло и от нея също години да започне да идва на модерни спектакли. Беше абсолютно същото положение. Ние продавахме един салон в модерна постановка 30-40%, понякога 80%,
класиките винаги бяха продадени на 100%. Но това постоянно показване, но това трябва да се отбележи качествен съвременен танц. Нали? Думата качествен е много важна. Ако ти предлагаш на публиката нещо некачествено, те, разбира се, ще дойдат да го гледат веднъж и повече няма да дойдат да гледат или този хореограф, или тази постановка, или въобще съвременния танц. Когато показва качествен съвременен танц, публиката ще дойде веднъж, втори път ще се научи да го обича и да го гледа и постепенно салоните ще бъдат пълни и пълни. Понеже, например, при нас, когато правиме големите хореографи, като Уилям Форсайт, сега Мацек, другия сезон ще прави 2 постановки, Килиан, ние продаваме на 90% продаваемост и като се има предвид, че не правим един спектакъл, правим 10 редови спектакли. Но това е с години. И много работа. Например, ние сме ходили по училища, говорили сме за този вид танц, говорили сме за този вид изказ, ходили сме по дори молове из Осло, само да презентираме този вид танц. И в крайна сметка успяхме, понеже сега нашите салони са припомнени за този вид стил, танцов стил. Винаги казвам, трябва да правим малки стъпки, за да направим големия скок. Нали? Първата стъпка е точно това е. Танцорите се срещнат с моя изказ, с моите стъпки, могат постепенно да се учат да се движат в този стил. После другата стъпка е вече публиката. Нали, първо трябва да направим стъпката танцорите, първия спектакъл, после правим още един спектакъл. Публиката започва да ме познава. Разбира се, аз от публиката и от танцорите не очаквам нищо. Аз просто се радвам, че съм на българска сцена, че работя с моите колеги от Старозагорския балет и че правим първата стъпка. Втората стъпка ще дойде натурално. Как се ражда един съвременен спектакъл? Честно ще си призная, не беше лесно. Първо, защото аз може би много отдавна вече не се занимавам с хореография в смисъла на да дойде точно както казваш, да дойде и да почне да показвам движенията и тия. Първо, защото в съвременните трупи, които аз съм работил като артист последните, да кажем Ян Фабър, там работим много с импровизацията. И наистина там режисьорите изтеглят от тебе, изсмукват от тебе абсолютно всичко, което могат. Тук нещата са по-сложни, защото, да кажем, в Стара Загора танцорите са класически, така че трябваше в един момент аз да почна да показвам. И това за мен беше трудно, истината е, че е трудно, защото просто не ми е вече така толкова интересно да го правя, защото съм го правил много. Исках да направя по някакъв начин за тая трупа една ода за танца, една възхвала за това какво движението може да провокира в човешкото съзнание. Да издигна на някакъв пиедестал красотата на танца, защото за мен е важно. Мой балет започна като разхвърлени идеи, които по някакъв начин трябваше да се подредат, но почти до последния момент разхвърлените идеи бяха точно като, нали, дрехи разхвърлени из стаята, чорапи, фанелки на леглото, хавли. И някак трябваше да се направи смисъл от всичката тая бъркотия. И понеже бъркотия, нарекох балета какафония. И по начина, по който всичките тези елементи, които нямаха нищо общо един с друг, трябваше да се съберат, беше една жена, един характер, какафония, която се превърна в обединяващ момент на всичките тези сценки. Бил сте хореограф на Пласидо Доминго. Как така се случи и за какво му беше на Доминго хореограф? Да, значи аз живея в Вашингтон, в столицата, и при нас големите центрове, Ню Йорк има Метрополитен опера, в Вашингтон имаме Кенеди Център и в Кенеди Център организация,
която е там, е Вашингтонската национална опера, в която художествен ръководител беше маестро Пласио Доминго. С Доминго се запознах или по-скоро срещнах съвсем случайно и някак си беше непланирано. Той беше в един ресторант близо до Кенеди Център. Аз също имах вечеря с един от големите танцови критици в Съединените щати. И се оказа така, че всъщност танцови критик, с който имах вечеря, познаваше Доминго. И ние излизахме от ресторанта точно в момента, в който Доминго и неговия антураж излизаше от ресторанта. Танцови критик поздрави Доминго, той поздрави го обратно. Имаше кратък момент на запознанства, в което, когато Доминго стисна моята ръка, каза: "Вие откъде сте?" И аз казах: "От България." И той каза: "О, в България има доста добри оперни певци." На което танцовия критик каза: "Хореографите също не са зле." И тогава Доминго отговори: "Всъщност ние може би се нуждаем от хореограф за Самсон and Далила, която ще бъде след 2-3 месеца. Свободен ли сте?" И аз казах: "Разбира се." И това беше началото на едно приключение с маестро Доминго в рамките на няколко години, където поставях може би 10 или 12 мащабни опери, в които балетните плана бяха хореографирани от мене. Аз ви благодаря за това, че бяхте толкова страхотни събеседници, събеседници, с които не разбрах кога времето мина. Ако и за вас света на балет е омагьосващ и привлекателен, ако се вълнувате от езика на тялото и хората, които го говорят най-добре, бъдете с нас и следващия път. Обещавам ви още много вълнуващи срещи с стойностни творци, а докато ги чакате, останете с програмата на БНТ 2.